Мај ми се спокажано тоа на терена, да, може така, али просто во фудбал има и такива нешта. Лудогорец контролираше поголема част од играта. Днеска ние си влизахме во положение. Просто има такива мачове да сме използвали нешто, тогава ще говориме по-различно. Всъщност очаквахте ли Лудогорец излезе толкова много от резервите, гледайки основно към Лига Европа? Очевидно това е техния си проблем. Разбира се, тяхна проблем. Ние изиграхме много дисциплиниран матч, да, дефанзивно, справихме се много добре в защита и това точно което сме искали да направим, го правихме. За съжаление не успяхме днес да си вкараме гол, да си спечелим този матч. Да, може да си съжаляваме, али винаги, кога си играе срещу толкова големи отбори, доволни сме с точката.